Здравословният начин на живот със сигурност включва и здравословната комуникация. За мен тя означава да имаш диалог, да имаш достъп и да имаш време с интелигентни, успели и развиващи се хора. И днешните ми гости са точно от тях. Тяхната работа впечатлява, развитието и постоянството в сферата, в която обичат да се занимават, е наистина забележително и съм много щастлива да представя и на вас по-детайлно Слав Анастасов и Хубен Хубенов. Слав и Хубен си говорихме още от самото начало, но сега точно за да не объркам фамилиите, понеже твоята много често се бърка. Нали? Много добре ми го каза. Чувствам се толкова добре прият, след като ми се каза правилно фамилията, защото цял живот съм Атанасов, а не съм. Така че много ти благодаря. С огромно желание положих всички усилия и цялата си концентрация вложих в това. Много ви благодаря наистина, че сте тук. Благодаря за поканата. Много е приятно. Много се радваме, че ти гостуваме в този нов проект. Да носим ти на късмет. Аз съм убедена. Много ти вярваме. И стискай зъби, ние стискаме палци и вярвам, че ще е много успешно и готино. Ще бъде наистина. А ти специално си човек, който... Слав е човека, с който направих първия си тест, първите си снимки като модел. И това беше абсолютно инцидентно тогава. Да, а смеем ли да кажем преди колко години? Смеем, абсолютно смеем. По мой спомен е 2004-та. Имам този спомен. Беше. Можем да го разкажем? Можем, разбира се. Мисля, че е много подходящо място, така или иначе, защото хубаво, ние сме гости, но аз имаме в личната си биография, ти като модел, аз като гримьор от по-преди, тия истории. Историята за Славена, как се запознаваме с нея, ето, говоря на първа камера, беше много интересно. Преди много години в ерата на всички списания, когато избухваха, мисля, че ти се беше озовал в София, конкретно от Шумен, като точно млад така, модел, да, 16 да, годишна. Така, беше след един конкурс, идвах на някакви кастинги. И визаж модел, нещо беше такова, за да. Тези кастинги, все едно. Цялата история с Васко Германо снимаме за списание Максимум, имаше едно време. Даже не му правя реклама, защото го няма. И снимаме някакъв едиториал, модната редакторка нещо стана с модела, който беше букнат и бе трябваше да отзовем това момиче. И тогава си спомням, ние сме събрани всички и трябваше да заместим с някой и някой се сети, че всъщност има нови лица, които са дошли за кастинга на конкурса за модели. Ти беше такова лице и всъщност ти замести за буквално за един час дойде на снимките и ти бяха първите снимки, ние трябваше теста ти снимаме, но първите снимки бяха за списанието, а после направихме всъщност и първият и моделски тест. И ето така днешен, се запознахме. Точно така и до ден днешен продължавам да твърдя, че съм късметлика, защото първият ти грим и първата ти основа да са положени от Слав. Наистина си късметлия със сигурност. Сега за хората, които не са толкова детайлно запознати с нашата сфера на работа, наистина хубавата основа е, може би, поне за мен и от моите наблюдения, това, което като потребител, по-скоро съм аз съм от средата на потребителя, защото съм гримирана, много трудно се постига. Ти си наистина еталон за мен в това отношение. Сега спирам да говоря така, защото ще излезе на нещо. Защото вече не съм гримьор най-малкото, така че... И от това, това да. Това е предната кариера. Добрата основа се е така важна. Но добрата основа винаги е важна. За всичко. За всичко, да. Точно така. Към вас, Слав и Хубен, които са едно наистина изключително добро дуо, защото вие творите. Наистина творите е точната дума за вас. Стараем се, когато е възможно и когато проектите го предполагат. И се радваме, да, че да. Го виждаш по този начин, защото за непредубеденото око все пак ти имаш подготовката да си в тази професия и да разграничаваш кадри от кадри. За всички са едни снимки, но се радвам, че някой, който е бизнес, смята, че все пак се опитваме да творим. Защото комерциалното и творческото са много в голям двубой. Точно така. И това да можеш, както ти каза, да си извън комерциалното, да можеш да имаш различен поглед и да можеш да имаш различно мнение. Аз ви познавам персонално и мога да го твърдя това нещо, но сега за по-широката аудитория да представим така нещата. Вие сте хора, които имате наистина изразено мнение по теми, които не само темите от ежедневието ни, но и в работата, това се забелязва като ваш стил. По един проект, как се оформя дори самото зараждане на проекта, реализацията, докато стигне до финал и крайния резултат, вие сте нещо не много типично, според мен, за нашите общоприети традиции и нрави тук. Аз мисля, че като цяло не сме много типични в така по-голям мащаб на нашата сфера, защото чисто заради творческите ни биографии. Тоест, ние в момента основно правим фотография и арт-дирекция,
Но пътя ни идва през стайлинга, през косата и през грима, през писания, през реклами, през какво ли не. И всъщност, как да кажа, може би това е нещо, което така по-ни отличава от останалите колеги в областта, че имаме много ясно осъзнаване за всичките стъпки и процеси, които са около една продукция, независимо дали тя е комерциална или творческа. Логистиката горе-долу е най-съща. Има един момент, който смени ракни штука и дори самите нас ни е много трудно да се самоопределим, особено като трябва да се маркетираш себе си като продукт. И този момент ни е най-голямата трудност, защото в моята глава, аз съм минал, той пропусна, нали, но аз не го вадя това и краткото ми е минало и на модел, и на букер. Тоест всички тези елементи към настоящия момент, 24 години в моят случай, откакто се занимавам в света на модата, организирайки продукция, аз абсолютно знам какво е в главата на всеки един. Защото съм бил на мястото на малкото зайче модел, което не знае къде попада, какво се иска от него. Бил съм на мястото на букера, който е нервен между клиента, моделите и тая отговорност. Бил съм на мястото на гримьора най-дълго време, на човека, който прави коса, на хората, които могат да правят стайлинг, ако не сме ние. И в момента го заключваме продукционно като процес това цялото. Но е много трудно, когато ни питат вие какво правите, защото ако кажем, че сме само фотографи, ще излъжем. Ако кажем, че сме стилисти, ще излъжем. Аз със сигурност не съм вече гримьор, както бях 20 години 24/7. Нали, с всичките му неща, всякакъв вид работи. По-скоро сега е лимитирано само за най-творческите ни неща. Ти сама знаеш последните ни активации. Вече се доверявам на други професионалисти спрямо идеята. И не е много трудно да се маркетираме, но много се надявам дори хората, които не са в нашия бизнес, да осъзнаят нашата ценност сега. Малко минути за реклама. Нашата ценност, че когато ни наемат дори само за фотография, ние реално сме с бекграунда на хора, на всяка една съставна част от екипа. Имаме малко по-мащабен поглед върху продукцията, нали, за да я обемем като резултат в крайна сметка. Той не е само мащабен, той наистина заключва цялата верига. Това е точно както го описахте, че имайки познанията от всяка една стъпка, докато стигне до крайния продукт, вие наистина улеснявате процеса на работа на всяко едно последващо действие. Поне се надяваме. Това е идеята, да. Поне се надяваме да е така, защото това пести време. Както знаем в нашия живот, времето е най-невъзвръщаемият ни ресурс. И както са онези смешки, нали, ами аз ти платих някакви пари, пък ти го направи за 20 минути. Нали? Той лав вече всеки го знае. Да, е, ама съм го правил 20 години, за да мога ти го направя 20 минути. За жалост, не винаги работи с клиенти. Това е някакъв проблем, защото пък хората, които дават парите, много често не са в час с динамиката, с механиката на нашата работа. И понякога си мисля, че като нещо е бързо, не си се постарал или не си дал достатъчно от себе си. Е, там се получават едни колизии, но ние като опитни хора пък знаеме, и ти много добре ще го кажеш, че когато една продукция, предварителната работа добре е свършена, най-ценното в деня на снимки да запазиш енергията, свежестта на хората, които снимаш. Защото от моята работа, и като модел, и като бекстейдж, съм видял, че никой не печели от това да измориш човека, който снимаме.